Миналата година тя затвори вратата на безгрижните ученически години, за да отвори тази към света на възрастните. Точно в този период изчезна от светлините на прожекторите, но наскоро се завърна на сцената, уважаеми зрители, за да ни покаже една нова своя страна. Нека чуем акустичната версия към Close the Door, която Алма издаде преди броени дни, след което ни предстои среща с нея. Но далеч път. Said you love me first, baby, you don't see a future, though. Are you delusional? Tell me, are you delusional? Why did you close the door on me? You left, leaving me alone inside my head. I got all these voices haunting me. They come out when I'm lonely, lonely. Why did you close the door? Казваме добре дошла на живещата между три столици, София, Лондон и Берлин, Алма, която освен с музика иска да се занимава с философия и театър. И какво ли още не? Алма, здравей, много ни е приятно, че си при нас. На колко години стана, Алма? Моля? На колко години стана? На 18 години съм, да. Вече официално пълнолетна. Да, официално. Как го отпразнуваме, между другото? Преди малко те питахме и разбрахме, че рожденият ти ден е бил преди, има няма половин година, този важния, в който ставаш вече пълнолетна. Нямаше някакъв голям купон, просто бях с семейството ми, с гаджето ми, сестра ми, бяхме в Берлин, имахме приятна вечеря и да, това беше. Не си избухнала? Не. Тоест ти... Има си време. За теб този акцент пълнолетие не е някакво събитие? Не. Ти от малко си пълнолетна? Само... Ти от малко си пълнолетна? Да, е така, може да се каже, да. Добре, защо? Дай да спрем малко тук. За кои неща и заради кои неща ти се е наложило по-бързо да пораснеш? Мисля, че аз винаги са ми били атрактивни нещата, които са били забранени. Просто много грешки съм правила и от всяка грешка се учи по нещо. Например, тинейджър, каква грешка прави, от която после се учи? Ето твоя. Сподели една, ако ти е удобно. Например, когато отидох да живея в Берлин, просто напълно се отдадох на този Берлин лайфстайл. С много партита и момчета и хора постоянно и изобщо ми пукаше за училището и просто ми отне... Много ми хареса, си го признаваш това. Отне ми просто малко време да осъзная, че това, което правя сега, напълно ще промени бъдещето ми и къде мога да уча и с какво мога да се занимавам и какви врати. Ще отвориш и ще затвориш. Да. Ако трябва да използваме. Много интересно в контраста, защото майка... Само да уточним също ти, на колко години беше, когато отиде в Берлин? На 13. От 13 до 16. И това са най-важните години на тинейджерството. Затова, да. Но много, много научих от това. И след това, когато отидах в Англия, се запознах с самотата, пълната самота. Бях напълно сама в ново място. Без мама, без тати, И съвсем различен начин на живот. Закрила, да. И да. Там пък какво се случи с тебе, с твоята крехка душевност? Еми, просто аз не реагирам по принцип много добре на контрол. И, и за това не ми беше чак толкова лесно, но последните няколко месеца много се старах за тези изпити, финалните изпити. И даже доста добре се справих. И за с тази самота, за която споменаш, защото ти всъщност там си живяла в пансион, в общежитие или на квартира, не знам. С поне 30 момичета, които не познавам в една къща, в средата на нищото в Англия, да. Не може ли ти да се запознаеш с тях постепенно? Да, аз бях малко по-такава затворена през това време и съм станала със сигурност много по-интровертна от преди.
което е добре, добро за мене, според мене. Мислиш ли? Защо? Еми просто повече се ослушвам, повече мисля преди да говоря. Повече си наблюдател? Да, бих казала. Мен ми е любопитно контраста, ето в уния години, нали, 13-16 в Берлин, където си се отдала на живота, така да се каже, майка ти, която ние познаваме до някъде добре, тя е жена и човек, който е по контрола, тя е по правилата, тя е по точното време. Да, ние там се засичаме. Ето това ще да те попитам. Засичате или сблъскват? Сблъскваме, да. Да, ще да бъде точно. В тези години, в които ти си живяла живота, каква беше битката с майка ти? Много деца, много тинейджери точно в този период се страхуват от такъв тип родители, които по-скоро им забраняват и ги контролират, отколкото обратното. Но ето сега ти го признава в ефир, че си правила каквото искаш. Тогава тя знаеш ли за това? Крих доста неща от родителите ми. И тя също така живееше все още в София. Аз бях сама с баща ми в Берлин, който ми дава повече свобода по принцип и повече ми вярва, че няма да сгафня чак толкова зле, но все пак, мисля, че тя всичко, целият този контрол, който на мен ми се вижда като контрол, просто е любов. Тя просто не иска нищо лошо да ми се случи. Не иска да ме предпази, но за съжаление, трябва да пуснеш децата да грешат, иначе ще стоят деца цял живот. А сега, когато детето се прибра отново при мама... Вече не чак толкова дете даже. Да, но в нейната, не знаеш, за майките... За нея винаги ще съм малко момиченце. Ти винаги ще си нейното дете и нейното малко момиченце. И сега отново живеете заедно под един погрев, който дава теоретично така доста повече възможности за упражняване на контрол или поне за опит. Аз мисля, че тя не само имаме повече респект една за друга, но също така сме и двете доста заети, тя много повече от мене. И хубавото е, че просто на края на деня може да се сглушим, да си четем, да си готвим, да се виждаме от време на време. Да, тя има толкова много стрес в ежедневния си живот, просто се опитвам по някакъв начин да улесня нещата. А ти с какво си заета сега? Каза, и двете сме заети. Твоята заетост каква е? Моите задачи идват от нея също. Много да разсмея, аз се питам в развитие, аз го викам, мама, какво правиш по цялата, тя и кара, нали, върша задачи, работа. Викам, какви на майка задачите. Какви са на майка? Какво майка ти те кара да правиш? Не, че тя не че ме кара да правя неща, тя ми дава възможности да развивам музиката, която правя и ми дава връзка с много интересни хора и имам възможността да пътувам и да творя по всякакви различни проекти. Вече съм започнал да експериментирам много с видовете музика, която правя. И вече пиша за други артисти и също така. И просто малко от всичко се опитвам сега да правя. Да, и междувременно направи и акустичната версия на последното си парче, което преди малко чухме. Ти сподели, че даже тя като че ти е още по-на сърце от оригинала. Да, мисля, че винаги акустичната музика ще ми е малко по-близка. Като стил, защото с това съм започнала. А ти е първата любов? Да. Как с кого я направи тази акустична версия? Аранжимента е на Стойчо Стоянов, учителя ми по китара, от когато съм малко дете. С него също така се явявам на участия акустични и просто съм много щастлива, че имам толкова такъв позитивен и талантлив човек, с който имам такава важна музикална връзка. И сега друго нещо, не знам, ти ще кажеш на какъв етап от взимането на това важно решение си, но къде ще следваш и какво ще следваш? Кандидатствам в доста различни университета, в Англия и в Холандия и просто не очаквах да ме приемат чак толкова много. Мислех 1, 2, 3 максимум, нямаше да бъде чак толкова голям избор, но повече отколкото очаквах са ме приели и сега наистина се чуда. Сега какво седи на масата като образователни дисциплини за теб? Имаме, ти трябва да избираш. Философия, имаме немски, имаме театър, имаме кино, имаме всякакви различни изкуства. Реши ли? Но не и музика, защото винаги, като съм се опитвала да уча музика, ми е ставало скучно. Аз просто сама си измислям какво е музиката за мен и по принцип това ми е
как да кажа, това ми е страст някаква. И когато стане като задача, и като някой ми каза, че така е правилно, така не е правилно, така трябва да звучи. Съпротивата ти към контрола, да, веднага се събужда. Веднага, да. И ти какво ще избереш край на краищата? Избрала ли си? Не съм избрала, но в момента имам, т.е. двете ми топ са в Лондон. Едното е кино и немски, а другото философия и немски. Немският ти е много важен. Всъщност, да, по просто... лична причина, разбирам. Да. Аз просто много бързо хванах езика, когато живях там. И също така гаджето ми, той най-много, т.е. цял живот само немски е говорил, почти без английски. Когато се запознахме, даже не можахме да се разбираме. Писахме си в Google Translate да видим как да се изразим. Какво ви събра при положение, че сте имали включително езикова бариера? Нямам никаква идея, честно казано. Просто и двамата не можахме да си го обясним, защо толкова много се харесваме. И а как се случи? Това е тази химия. Той беше приятел на една моя приятелка и просто от познати хора. И да, но тая приятелка, с която бях, си изгуби телефона и трябваше да му пише от моя телефон и той вече ми имаше номера. И оттам започна цялото нещо. И така, колко време вече? Вече година и половина. Разбирам, че той сега е в България. Вие не бяхте се виждали няколко месеца. Да, той в събота пристигна и в събота ще си тръгне. И какво, къде го развеждаш? Какво му показваш тук? Точно бяхме в Боровец. Ходихме на сноуборд, да му покажем и планините, и не само София. Но съм го водила и на морето през лятото миналата година. И на него тук много му харесва, т.е. Искаш това, което нямаш. За някои хора в България им се струва да е по-яко да живееш в Германия, отколкото тук, но на него тук майче повече му допада. И за финал, Алма, да ни кажеш за музиката наистина, къде можем да те слушаме, да те гледаме, ако има нещо, което предстои, или в момента просто си работиш в лабораторията? Има много неща, които предстоят, просто имам толкова много, никога не съм имала толкова много дема наведнъж. И всичките са толкова различни, че наистина нямаме никаква идея какво да е следващо, как да постъпим, дали да е албум, дали е EP, дали да са сингали, дуети, направо. Да напомним за нашите зрители, че ти на 15 години изкара парчето, което влезе в MTV Hits и се въртя там. Ти си единствената българка и единствения български изпълнител, който е имал парче точно в този канал. Така че добър старт още тогава. И ни желаем успехи от тук нататък. Благодаря ти много.